И тогава всъщност нито една, аз не работих вече постоянно в нито една медия голяма и очаквах наистина професионална реакция, от поне от някой от колегите. В продължение на седмица-две това нещо не се случи и тогава го решихме буквално една вечер на почаша бира с комитета, който отсреща. Аз бях решил да отида, но не ми се ходеше. Само викам, какво ще кажеш да отида? Къде? Фирукова? В Фируково. В селото на... Да, и на следващия ден, на сутринта, запалихме колата и отидохме. И обстановката беше уникално различна от това, което можеше да видим по телевизиите големите. Защото тогава камерите на големите телевизии отидоха точно в деня, когато се разбра името на жертвата, когато знаем какво виждаме, едни нещастни хора, повечето от тях плачат, някакви наивни репортерки ги питат тежко ли ви е и така нататък, и те какво да отговорят. И след това от една-две снимки се появиха от самото погребение, на което стана ясно, че всъщност тези снимки ме провокираха, защото там нямаше нито един представител на българската държава. Нито един. Имаше само двама народни представители от ДПС, тъй като този район хората гласуват предимно за ДПС. Нямаше областен управител, нямаше министър, нямаше какъвто ще е представител на държавата. Защото малкото име е Мустафа, е не българско. Сега, има нещо, което никой не посмя да каже. Вероятно, толкова сме обременени от предразсъдъци, от това, че различните хората, мюсюлманите са лошите, са терористите. Допускам, че част от хората начало на държавата са си мисли, може да има нещо. И да не се изложим да отидем там. Допускам, че нещо такова в милиционерското им мислене се е появило и всъщност за това не се е получило. Но всъщност след това ние станахме свидетели абсолютно случайно на нещо още по-грозно. Ако искаш, Коце, ти продължи. Ами да, това беше един спектакъл, наистина уникален спектакъл с участие на местния областен управител, който беше дошъл да връчи обезщетението, обезщетение или помощ, как беше формулирано, не помня. Държавата отпусна 10 000 лева правителството. Да, но... На семейството на Мустафа. Да. Пак в Фирукова се развива действието. Но вижте, условието това да стане, беше да стане пред обективите на камерите. Тоест бяха извикани специално медии, беше извикан Войчото на Мустафа, нали Войчо му се падаше този човек. Тъста беше извикан на Мустафа, който човека не можеше да си намери място. Разбиващи бяха тия кадри. И, един човек в най-дълбокото си страдание и наоколо една показност, такава политико, светска суетност. Да, и така имаше една реплика ключова, стани да ти дам документите, нали, за да може нали, този акт да стане пред камерите. И тогава всъщност този областен управител смяташе нали, за мисията си за изпълнена, ако успее това пред камерите да го направи, нали, а не просто да го направи, каквото му е задължението по принцип. И беше грозна сценка и... Още по-грозно беше поведението на нашите колеги, кореспондентите на големите телевизии в Благоевград, които бяха дошли, които очевидно заснеха тази грозна сценка. Очевидно редакторите след това са усетили, че това не е много за изучване и това не беше показано никак. Позволете ми да ви припомня. Извинявай, по радиото ние слушахме с тебе нещо в колата, което беше много странно. Какво те казаха? Отново бъркаха името. Да. Да. Като се връщахме от селото вече към София, в радиото, слушаме в колата новини по радиото, където репортерката отново обърка името. Това е Мустафа Кьосов, в случая Мехмет Кьосов, нещо подобно каза. Отново цялото изключване беше за областния управител и за това как държавата си свърши работа. И нещо, което мен ме втрещи е, че след цялата тази сценка, когато излязохме отвън, без да го познавам този човек, аз се опитах да отидох чисто човешки, му казах, както се казва, по-мъжки. Викаме, не трябваше да го плеща областния управител. Да. Не трябваше. И той, какво да правиш, нали знаеш? Няма как. Може ли докато да последно, докато нашите, докато кореспондентите на телевизията отидоха, не помня точно коя беше от колежката, която му каза, браво, държавата си свърши работата. Ами браво на журналистиката. Коя журналистика е за хората? Пролет. Да, се, кажи. Извинявай, в смисъл не нахасвам, но за мен тази показ на благотворителност е симптоматична за сегашното управление. Село Бисер. Камерите на телевизиите на... една от правителствените телевизии, нали, да не цитирам имена, че може би ще се обидат хората, които работят там, но показваха премиера, който раздаваше пари в плик. Този репортаж беше след това свален от екрана.
Няма го в архивите на въпросната телевизия. Помните всички случаи, нали, с Бисер, ни пликове се раздаваха с пари. Все пак някаква... И това пряко кореспондира с заявката, например, който ми пускаше му дам. Рефлексия, такава журналистическа се работва в някакъв момент, но поне сещат да ги свалят тия неща от екран. Ма не, самия факт, че властта допуска по този начин да парадира с това, че, нали, това е реплика на премиера, не мога точно да я цитирам по памет, но идеята ни, поискайте ми пари, аз ще ви дам, нали, който дойде при мен, ще ми поискаше му дам. И, нали, от тук следва това, което Иван разказва, нали, областният управител, който се гаври, нали, с човека, който е лама пред камерата и дам пари. Той не осъзнаваше, че се гаври. Това беше най-големия проблем.